Здравейте, колеги! Казвам се Младен Митев и за феновете на Java направих един страхотен фреймворк JavaNode, който компилира Java код до TypeScript, JavaScript за създаване на web приложения. С него вече реализирахме няколко големи успешни проекта. Макар JavaNode да има контролер от страна на сървъра, ще ви покажа едно примерно to-do приложение, което ще използва само контролера от страна на клиента. Преди да ви покажа как се създават веб страници чрез фреймворк JNode, бързам да ви покажа как можете да извършите дебъгване на Java Source кода в браузъра. Поставям се брейкпоинт на конструктора на нашия главен Java възел, презареждам страницата. Тук можем да наблюдаваме всяка една променлива, да изпълняваме програмата стъпка по стъпка, както и да следим визуалното изчертаване на HTML елементите след добавянето на всеки един JSON обект в масивът, който е обвързан с съответните HTML елементи. В фреймворк JNode всяка веб страница е и компонент и може да бъде включена в друга веб страница. Структурата е следната: HTML файл, CSS файл, сървърен контролер, JavaScript контролер, JSON обект за трансфериране на данните и ресурсни файлове. JNode Framework автоматично генерира Java класовете от HTML файла, като в ляво се намира сървъра, а в дясно е клиентския контролер. За пример, нека да разгледаме HTML елемента TitleBox. Този HTML елемент се управлява от класа TitleBox в JavaScript контролера, като инпута Search има към неговия атрибут Value имаме закачена Java var променлива Search Text, която автоматично е била генерирана като поле на класа TitleBox от тип Java var String. Целта на това обвързване е, когато в инпута оператора въведе определен текст, този текст да се прехвърли в променливата Search Text, която JavaScript контролера да я приеми и да може да я обработва. HTML елемента, който ще мултиплицираме въз основа на информацията в структурата с данни ArrayList, притежава няколко Java var променливи, които са прикрепени към съответните атрибути на други под HTML елементи. И когато тези Java var променливи съответстват на JSON обекта, който изчертаваме, с добавянето на нов елемент в ArrayList, те ще бъдат изведени на съответното място в HTML кода. Свързването на масива с данните ArrayList и визуалните HTML елементи става в конструктора на ToDoList, така че от тук нататък, щом добавим или изтрием нов елемент в масива, визуалните елементи ще се рендират въз основа на него. Дебъгването на нашето Java приложение става изключително лесно, като това става в браузъра, където можем да посочим даден HTML елемент, да се закачим за неговото събитие и при активиране на елемента да проследим към кой JSON обект с данни е прикачен конкретния HTML елемент, както и да проследим метода за визуализация на данните в модалния прозорец. В случая ние правим прехвърляне на данните от рекорда, изведен в списъка, в рекорда, който е прикрепен към модалния прозорец, и при асайнване на техните филдове съответно се извеждат съдържанието в HTML кода.
JavaVar променливата Priority Color е асоциирана с инпута, но също така е асоциирана и с стила Background Color на div елемента, така че при промяна на стойността на инпута незабавно променяме и стила на елемента. При натискането на бутона запис става прехвърлянето на информацията между рекорда на модалния прозорец и рекорда на масива. Ще се сложа брейкпойнт на бутона запис. При неговото кликване става асайнването на информацията от рекорда на модалния прозорец, където е ред, но в рекорда на масива все още е orange. При асайнването информацията ще бъде визуализирана незабавно в HTML елемента. Ще видите как ето тук цвета ще се промени от оранжев на червен. Сега ще проследим и действието на бутона изтриване. Отново се закачам съответния брейкпойнт. При натискането на бутона Delete виждам, че JSON обекта съдържа Color Blue и съответния текст. При премахването на JSON обекта от array листа, незабавно става неговото премахване от визуалния интерфейс. Как става добавянето на нов елемент към масива? Маркираме бутонът за добавяне, отиваме на неговото събитие и при кликване на бутона създаваме един нов JSON обект, който ще бъде изведен в модалния прозорец. При редакция на съдържанието на модалния прозорец, новият запис, който съдържа Color Red, ще бъде добавен вътре в масива, при което автоматично ще бъде изчертан благодарение на свързаността на масива с HTML елементите. Как работи търсачката? Намираме HTML елемента, виждаме, че той е прикрепен към JavaVar Search Text, копираме, отивам в source кода, потърсвам променливата, намирам onChange Listen слагам breakpoint, при изписване на текста го получавам в променливата Search Text, преобразувам променливата в uppercase. В нашия масив от 4 елемента ще бъде проверен всеки един и който не отговаря на условията ще бъде премахнат. С премахването от масива от array листа той незабавно ще бъде премахнат и от визуалния интерфейс. Това беше кратко представяне на фреймворк JNode. Ако сте харесали презентацията, абонирайте се за канала, за да намерим спонсор и отворим кода на фреймворка.